себе си храната, за внучетата и за дъщеряните. Те се разделиха със съпруга си, тя е разведена и е много трудно с двама ученика. И затова дойдох тук, поговорих с Марианка и тя ме накара да взема документите, дадох на дъщерята там данните от паспорта. И така започвам да взимам храна за децата, защото в тия трудни времена, виждате, сметки, токове, води, всичко от ден на ден поскъпва, телефони. И тя изнемогва, работиш цяло лято сезонна работа, после се притиха, седя 2 месеца без работа, скоро си намери пак и то за по 300-350 лева с 2 деца, как се стане, как 3 души. И аз като майка се мъча да помагам поне с това, да им нося храна, да ги водим в училище, да ги прибирам и така. Иначе давам им кораж, аз съм заклет оптимист, никога не съм си изгубила вярата. С това, с което мога да им помогна, поне една морална подкрепа. Благодаря много. И благодаря на вас, че ви има и дано Фейсбук да посъществува тая организация и да се множите, защото много е болката по земята. Особено сред възрастните хора. Аз самата съм с 150 лева пенсия и го изпитвам на собствен гръб. Особено сега зимния сезон. И понеже съм родила 4 дечица, едното ми даде 20 лева, другото 20, третото 20 и така избутвам. Иначе да съм загинала до сега. Много благодаря. Да сте ми живи и здрави и дързайте. Да сте жива и здрава, че не се предава. Никога умиране има, предаване няма. Аз съм на този принцип. Благодаря ви. Само, че знаеш какво ще стане сега. Дай да го прослушаме. Ти изключи. Ма ти нищо не